Здравейте, приятели! Ще играем тази игра. Ама това чудо. И спря. Няма да играем тази. Ще спра клипа, докато намеря нова игра. И защо на игра не продължихме? Въгна се. Здравейте, ще играем Cartoon Network. Що са тук ли? Играем си слот машината. Много яка. И ще ви чета. Вече сме в Cartoon Network и почвам. Пускам звука. Да не е твърде силен. Е така. О, виц! Джековия виц! Ето тук. Не съм в най-добрите читатели. Драхти тъпото. Петел и Кокошка гледат телевизия. Започва кулинарното предаване и Петела казва: пак ще дават филм на ужасите. Тъпти на тъптите. Профи съм. Пак ще дават филм на ужасите. И шегичка. Шегичките са по-хубави даже от вицовете. Един сляп мъж казал: жено, я ми дай якето, и тя вместо неговото яке дала нейното, защото е толкова тясно. Попитал той: защо си надебеляла, скъпи? Объркаля, дене. Фин. Не ми се говори просто. Не ми се говори. Не. И следващото. Има доста време, защото по 10 минути искам. Бам. Последните 3. Това, остават още 2. Това и още 2. Къде бръмбарът ходи да се бръсне? В бръснарницата. Който смее да се смее. Аз само се усмихнах лекичко. Клипче. Да гледаме ли? Не. Копирайт. Не искам копирайт. Мраза копирайт. Какво ли да гледате, не знам. Това е... Не е рандом, не знам. Това беше последното. Нали? Не. Шивам се. Ето. Фин. Тъпотиите. За вас силно е смешно. И аз мъничко се усмихвам. Почти никога не си спазвам обяснението. Казвам ви. Ще видим какво е това. Това не трябва да гледаме, да ви кажа. И ще играем нещо тук. Ще спра клипа и ще видим. Избрах си играта. Да се опъна хубавичко. Не знам. Скока на скокотите. Ето какви са. Водем. Те клипче на. Супер. FIFA Гъмбъл. Наричам FIFA Гъмбъл. Не. Това съдържаше. Не е.
Бац! Друг браузър. Това не. Не. Я да имам повече. О, супер! Е това. Я имам екскурзията на... Дарвин, ама из... Ама я го знам. Така. Тъпчи. Така. Бях се тука. Трябва да си взема... О, знам го то. Играл съм при Фини Джек то. Теста. Тук не виждам буквите. Не съм виждал буквите. Ето. Въпрос. Спирам клипа, остават 3 минути.